Dear international partners, I'm really happy to welcome you for this final conference of the Future Women Project. Много съм щастлива да поздравя всички студенти и колеги, които са тук, и да видя в залата хора, от които съм се учила. Работихме години наред по студентски фирми, компании. Печелихме награди. Печелихме наградата на Министерство на икономиката за иновативен проект. Тоест, нашия университет е работил дълго време по включване на жените в иновативни проекти, ръководени от институциите, ръководени от тези дами, които днес ще споделят своя опит с нас. Горда съм, че ние вече сме водеща институция на проект, в който имаме партньори от Гърция, Турция, Полша, Португалия, Финландия. So it's really very emotional for me to stand here in front of all of you, because this is a journey. This is a process that we've started years ago, and it's not by chance that I'm here today with Professor Terzieva. I would like to really acknowledge her role as a rector, but also as a woman, as a leader who's been promoting innovation, entrepreneurial culture, innovative education, and also embracing the modern way of collaboration between academia and industry, or business and universities. So this is very important to say this, because this project and everything that we've been doing wouldn't happen without this. Така, здравейте! Както вече чухте, казвам се Диана и днес ще ви разкажа малко повече за два проекта, в които участвах. Тази инициатива Професия Инфо получи всъщност три най-основни отличия. Първото от тях беше на организацията Съюз на жените в бизнеса в България и беше наградата, която получи, беше за вдъхновяваща инициатива, насочена към младите хора, тъй като е кариерна платформа, която, както ви разказах, разполага с доста голямо разнообразие от инструменти. Освен това, организацията СОКИ отличи сайтът Професия Инфо с награда за дизайн, която аз лично предписвам на себе си, защото всъщност дизайнът основно от мен дошъл, тъй като основната цел беше да бъде много интуитивен. Продуктите, които създаде нашия проект, защото вярвам, че всички са убедени в целесъобразността и вярата в това, че ние създаваме нещо добро, не само за жените, а и за всички млади хора и в училище, и в университета. И съвсем накратко да представя, разбира се, партньорите в нашия проект. Нашата организация е координатор на проекта, за това и финалната конференция е в нашия университет. Партньорите, както бяха споменати, от Португалия, разбира се, Фондацията за бизнеса и образованието, партньори от България, гръцките ни партньори също, фондация, частна компания, университет от Турция, Бъкшишей университет, още един университет от Финландия, Олуи университет, тук са нашите партньори, Данмар Компютърс от Полша, които създадоха платформата на проекта, нейния дизайн и помагаха изцяло за нашата видимост и разпознаваемост в социалните мрежи също така. И не на последно място Viva Femina, отново партньори от Полша, които имат опит в това да подкрепят жените и включително в неравностойно положение. Така че бих казал, че този консорциум беше изцяло с успешни основи и възможност за развитие. So my name is Hanna Spets. I work as a project manager in Oulu University of Applied Sciences, also known as OANC. And here is my colleague, Tiina Rusanen, and she works as a project expert.
Good morning all. My name is Serkan. I'm the assistant professor at the Bahçeşehir University. Bahçeşehir University is located in the heart of Istanbul, as you see in the pictures. This is our university. And our university has 1,358 academic staff and over 27,000 students, including 7,500 of them are international students. We are operating in the field of information and technology for over 22 years, and we have an experience with countless of projects such as Future Woman, but also from different fields of education. Our main focus in this kind of project is to develop educational platforms which are easy to use for anyone, which also differ a lot from each other because, as I said, the area that we work on is quite broad. We are located also in Rzeszów, in southern eastern part of Poland. The main goal of Viva Femina is to work for women benefit and for people with disabilities, one of the most disadvantaged groups on the labor market. Фундация на бизнеса за образованието е създадена през 2005 година. С това, с което се занимаваме, обучаваме кариерни консултанти. Представляваме за България една международна програма за кариерни консултанти, която е сертификационна и им дава определени права, но съответно и определена подкрепа, която получават от нас под формата на различни обучения. Част от тях са част и от този проект. Това, което ние правихме в проекта, в образователната част, която е свързана за студенти, създадохме модул, който пак е свързан с кариерно развитие и водехме работата по целия работен проект, който беше свързан с програмата за кариерни консултанти. My name is Ileana and I'm representing Foundation. Foundation is an innovation management consulting firm that passionately transforms organization and teams by activating new skills and disruptive methodologies. Deep thanks to those who spent these 2 hours with us, and I really hope to see once again in other projects, maybe the colleagues from abroad, and have a safe flight back home. Thank you so much.